Алилуя! Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Кой може да изкаже мощните дела на Господа или да разгласи цялото Негово хваление? Блажени онези, които пазят правосъдие, блажен онзи, който върши правда по всяко време. Помни ме, Господи, с благоволението, което храниш към народа си, посети ме със спасението си, за да видя благоденствието на Твоите избрани, за да се радвам във веселието на народа Ти, за да се хваля заедно с Твоето наследство. Съгрешихме ние и бащите ни, беззаконие и нечестие извършихме. Бащите ни не разсъждаваха за Твоите чудесни дела в Египет, не си спомняха многото Твои милости, а се възпротивиха при морето, при Червеното море. При все това Бог ги избави заради името си, за да направи познато могъществото си. Смъмра Червеното море и то изсъхна, и така ги преведе през дълбочините като през пазбище, и ги спаси от ръката на ненавистника им, и ги изкупи от ръката на неприятеля. Водите покриха противниците им, не остана нито един от тях. Тогава повярваха на думите му, пееха му хваления, но скоро забравиха делата му, не чакаха изпълнението на намерението му, а се полакомиха твърде много в пустинята и изпитаха Бога в безводната страна, и Той им даде това, което искаха. Прати обаче мършавост на душите им. Също и на Моисей те завидяха в стана, и на Господния светия Аарон. Земята се разтвори и погълна Датан, и покрия Вироновата дружина, и огън се запали сред дружината им. Пламък изгори нечестивите, те направиха теле в Хорив и се поклониха на излят идол. Така размениха славата си срещу подобие на вол, който яде трева. Забравиха своя избавител Бога, който беше извършил велики дела в Египет, чудесни дела в Хамовата земя, страшни неща около Червеното море. Затова той каза, че ще ги изтреби, само че избраният му Мойсей застана пред него в пролома, за да отвърне гнева му, да не би да ги погуби. Дори те презряха желаната земя, не повярваха в неговото слово, а зароптаха в шатрите си и не послушаха гласа на Господа. Затова той им се закле, че ще ги повали в пустинята и че ще повали потомството им между народите и ще ги разпръсне по разни страни. Също те се прилепиха към Ваал в Егор и ядоха жертви, принесени на мъртви богове, и така предизвикаха Бога с делата си, дотолкова, че язвата направи пролом между тях. Но стана Финеес и извърши посредничество, и язвата престана. И това му се вмени за правда от род в род до века. Също и при водите на Мерива те го разгневиха, така че нещастие сполетя Мойсей заради тях, защото се разбунтуваха против духа му, и Мойсей говори несмислено с устните си. При това те не изтребиха племената, както Господ им беше заповядал, а се смесиха с тези народи и се научиха на техните дела, така че служиха на идолите им, които станаха примка за тях. Да, синовете си и дъщерите си принесоха в жертва на бесовете и проляха невинна кръв, кръвта на синовете и дъщерите си, които пожертваха на хананските идоли, и земята се оскверни от кръвопролития. Така те се оскверниха от делата си и блудстваха в действията си. Затова гневът на Господа пламна против народа му, и той се погноси от наследството си, предаде ги в ръцете на народите и ги завладяха противниците им. Неприятелите им продължиха да ги притесняват, и те останаха подчинени под ръката им. Много пъти той ги избавя, но понеже намеренията им бяха бунтовнически, затова се и унижиха поради беззаконието си. Въпреки това обаче, той погледна към утеснението им, когато чу вика им, спомни си за тях своя завет и се разкая според голямата си милост. Също направи да ги съжаляват всички, които ги бяха пленили. Избави ни, Господи, Боже наш, и ни събери измежду народите, за да славословим Твоето свято име и да тържествуваме с Твоята хвала. Благословен да е Господ, Израилевият Бог, от века и до века, и целият народ да каже Амин, Алилуя. Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Така нека говорят изкупените от Господа, които Той изкупи от ръката на противника,
като ги събра от страните, от изток и от запад, от север и от юг. Едни се скитаха в пустинята по усамотен път, без да намират населен град. Гладни и жадни, душата им примираше в тях. Тогава извикаха към Господа в бедствието си, и Той ги избави от утеснението им и ги заведе през прав път, за да достигнат в населен град, да славословят Господа за Неговата благост и за чудесните му дела към човешките синове, защото насища жадна душа и гладна душа изпълва с блага. Други седяха в тъмнина и в мрачна сянка, вързани с кръп и сокови, защото се разбунтуваха против Божиите слова и презряха съвета на Всевишния. Затова смири сърцето им с труд, те паднаха и нямаше кой да им помогне. Тогава извикаха към Господа в бедствието си, и Той ги избави от утесненията им. Изведе ги от тъмнината и мрачната сянка и разкъса оковите им, да славословят Господа за Неговата благост и за чудесните му дела към човешките синове, защото разби медните порти и железните лостове сломи, а пък безумните са в скръб поради беззаконните си пътища и поради неправдите си. Душата им се гноси от всяко ястие, а те се приближават до портите на смъртта. Тогава викат към Господа в бедствието си, и Той ги избавя от утесненията им, изпраща Словото си и ги изцелява, и ги отървава от ямите, в които лежат, да славословят Господа за Неговата благост и за чудесните му дела към човешките синове, и нека принасят жертви на хвала и радостно да възвестяват делата му. Онези пък, които излизат в морето с кораби и вършат работи в големи води, те виждат делата на Господа и чудесата му в дълбочините, защото когато заповядва и довежда бурния вятър, който повдига морските вълни, те се издигат до небесата и пак се спускат до дълбочините. Душата им се топи от бедствие, люлеят се и политат като пияни, и целият им разсъдък ги напуска. Тогава викат към Господа в бедствието си, и Той ги извежда от утесненията им, превръща бурята в тишина, и вълните й утихват. Тогава те се веселят, защото вълните са утихнали. Така Той ги завежда в желаното от тях пристанище, да славословят Господа за Неговата благост и за чудесните му дела към човешките синове. Нека го и възвисяват в събранието на народа, и нека го хвалят в заседанието на старейшините. Той превръща реки в пустиня и водни извори в суша, плодородна земя в солена пустота, поради нечестието на жителите й. Превръща пустиня в водни езера и суха земя в водни извори, и там заселва гладните, за да си основават градове за живеене, и да сеят ниви и съдят лозя, и да си добиват изобилни плодове. Той ги и благославя, така че те много се умножават, и не дава да намалява добитъкът им, но пак те се снишават и се смиряват от угнетение, бедствие и тъга. Той излива презрение върху князете и ги прави да се скитат в пустинята, където няма път, а бедния поставя нависоко от неволя и му дава деца като стадо. Праведните виждат това и се радват, а всяко беззаконие си затваря устата. Който е мъдър, нека внимава в това и нека размишляват хората за Господните милости. Песен Давидов псалом. Непоколебимо е сърцето ми, Боже, ще пея, а още ще славословя с душата си. Събуди се, псалтирю и арфо, сам аз ще се събудя в ранно утро, ще те хваля, Господи, между племената, ще те славословя между народите, защото Твоята милост е по-велика от небесата и Твоята вярност стига до облаците. Възнеси се, Боже, над небесата, славата Ти нека бъде по цялата земя, за да се избавят Твоите възлюбени. Спаси ни с десницата си и ни послушай. Бог говори със светоста си, затова аз ще тържествувам, ще разделя Сихем, ще размеря долината с Окхот. Мой е Галаад, мой и Манасия, Ефрем също е защита на главата ми, Юда е скиптър мой, Моав е умивалникът ми, на Едом ще хвърля обувката си, ще възкликна над филистимската земя. Кой ще ме въведе в укрепения град? Кой ще ме заведе до Едом? Не Ти ли, Боже, който си ни отхвърлил и не излизаш вече, о Боже, с войските ни?
помогни ни срещу противника, защото човешката помощ е суетна. Чрез Бога ще вървим храбро, защото Той е, който ще стъпче противниците ни. За първия певец, Давидов псалом. Недей мълча, Боже, моя хвала, защото нечестиви уста и уста коварни се отвориха срещу мен, говориха против мен с лъжлив език, обиколиха ме също така с думи на омраза и воюват против мен без причина. За отплата на любовта ми те ми станаха противници, но аз съм все на молитва и ми въздадоха зло за добро и омраза за любовта ми. Господи, постави нечестив човек над него и противник нека стои отдясно му. Когато се съди, нека излезе виновен и молитвата му нека стане грях. Дните му нека бъдат малко, друг нека вземе чина му. Децата му нека бъдат сираци и жена му вдовица. Децата му нека се скитат винаги и станат просяци и далеч от разрушените си жилища нека просят хляб. Лихварят нека впримчи целия му имот и чужденци нека разграбят труда му, да няма кой да покаже милост към него, нито кой да пожали сирачетата му. Внуците му нека бъдат унищожени, в бъдещото поколение нека се изличи името им. Нека се помни пред Господа беззаконието на бащите му и грехът на майка му нека не се изтрие. Нека бъде винаги пред Господа, за да заличи помена им от земята, защото той си науми да показва милост, а преследваше сиромаха и беден човек, и хората са съкрушени сърца, за да ги умъртви. Да, той обичаше да проклина, и проклятието го стигна. Не му беше драго да благославя, и благословението се отдалечи от него. Да, той обичаше проклятието като своя дреха, и то влезе като вода във вътрешностите му, и като масло в костите му. Нека му стане като дрехата, в която се увива, и като пояса, с който постоянно се опасва. Това нека бъде въздаянието на противниците ми от Господа и на онези, които говорят зло против душата ми. А ти, Йехова, Господи, застъпвай се за мен заради името си, понеже твоята милост е блага. Избави ме, защото съм сиромах и беден, и сърцето ми е наранено дълбоко в мен. Преминал съм като удължена сянка по слънчев часовник, изхвърлен съм като скакалец, колената ми се клатят от пост и снагата ми губи тластината си, и аз им станах за укор, като ме гледат кимат с глава. Помогни ми, Господи, Боже мой, избави ме според милостта си, за да познаят, че това е Твоята ръка, че Ти си сторил това, Господи. Те нека кълнат, а Ти благославяй. Когато станат, те ще се посрамят, а Твоят слуга ще се весели. Нека се облекат противниците ми с позор и нека се покрият със срама си като с дреха. И аз ще благодаря много на Господа с устата си. Да, между множеството ще го хваля, защото Той стои отдясно на бедния, за да го избави от онези, които съдят душата му. Давидов псалом. Йехова каза на моя Господ: седи отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Господ ще простре от Сион скиптъра на силата ти, владей сред враговете си. В деня, когато събереш силата си, твоят народ ще представи себе си доброволно в свята премяна. Твоите млади ще дойдат при теб, като росата от утробата на зората. Господ се закле и няма да се разкае, като каза: ти си свещеник довека, според чина Мелхиседеков. Господ, стояш отдясно ти, ще порази царя в деня на гнева си, ще извърши съд между народите, ще напълни земята с трупове, ще смаже главата на неприятелите по широкия свят, ще пие от потока край пътя, затова ще вдигне глава високо. За предпочитане е добро име, отколкото голямо богатство, и благоволение е по-добро от сребро и злато. Богат и сиромах се срещат, Господ е създателят на всички тях. Благоразумният предвижда злото и се укрива, а неразумните вървят напред и страдат. Наградата за смирението и за страха от Господа е богатство, слава и живот. Тръни и примки има по пътя на опакия, който пази душата си, се отдалечава от тях. Възпитавай детето отрано в подходящия за него път, и то няма да се отклони от него, дори когато остарее.
Богатият властва над сиромасите, и който взема назаем е слуга на заемодавеца. Който сее беззаконие, ще пожъне бедствие, и жезълът на буйството му ще изчезне. Който има щедро око, ще бъде благословен, защото дава от хляба си на сиромаха. Изпади присмивателя, и караницата ще се прекрати, и свадата и позорът ще престанат. Който обича чистота в сърцето и има благодатни устни, царят ще му бъде приятел. Очите на Господа пазят онзи, който има знание, и той осуетява думите на коварния. Ленивецът казва: лъв има вън, ще бъда убит сред улиците. Устата на чужди жени са дълбока яма, и онзи, на когото Господ се гневи, ще падне в нея. Безумието е вързано в сърцето на детето, но тоягата на наказанието ще го изгони от него. Който огнетява сиромаха, за да умножи богатството си, и който дава на богатия, непременно ще изпадне в немотия. Приклони ухото си и чуй думите на мъдрите, и взимай при сърце моето знание, защото е приятно, ако ги пазиш вътре в себе си, и ако бъдат винаги готови върху устните ти. За да бъде упованието ти в Господа, аз те научих на тях днес, да, теб. Не ти ли писах хубави неща, като те съветвах и поучавах, за да те направя да познаеш верността на думите на истината, за да отговаряш с думи на истината на онези, които те пращат? Не оголвай сиромаха, защото е беден, нито притеснявай в портата огнетения, защото Господ ще защити делото им и ще оголи живота на онези, които са ги оголили. Не завързвай приятелство с приятен човек и не ходи с гневлив човек, да не би да научиш пътищата му и да приготвиш примка за душата си. Не бъди от тези, които дават ръка, от тези, които стават поръчители за дългове. Ако нямаш с какво да платиш, защо да вземат постелката ти изпод теб? Не премествай старите межди, които са положили бащите ти. Видял ли си човек трудолюбив в работата си? Той ще стои пред царе, няма да стои пред неизвестни хора.